Значи беше супер интересно, че историята е естествено по-готина. Значи, с един авер бяхме в Монтана. С един авер изпихме една бутилка водка, отидехме на дискотека с учителите. Спихме една бутилка уиски в дискотеката и леш много зле. После гледам аз, той танцува с една, те готино дупи, готиници, всичко тилни. Викам, що пак да не му я взема. Викам му дай ми ключа за стаята, махай се. Го изгоних. Взех ма. Танцуваме, те изляхме уж да пушим. Запознахме се там, аз не помня името, ама кой ти пука. Нищо мало аз. И после вляхме, пак танцувахме там. След това пак изляхме, отивахме на една пейка, 2 часа, ръгада, дъгада, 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 дъгада. И накрая ме кая пичката, че е омъжена и аз леш. Туш, всичко туш. Служи се чулата. И аз мога, ама мързи. И 4 беше омъжена, тъй. Ще живее. Аз казах, че съм на 19, да си приличам на 19 годишен, който и да си или която и да си. Здравей. Играч. Арчо.